Здравейте! Здравейте, момчета, как сте? Супер! Здрасти! Искам да разгледаме какви игри има, защото разбрахме за новия магазин. Има различни Нали игри. това вече е FC, защото преди беше FIFA. Това е футбол, нали? Да, те я преименуваха. Вече е FC, не е FIFA. Ясно. Като това е най-новата FIFA в момента, която е излезнала. Да. Какво е това 150 мана? Вижте сега, нали, тази игра, като си я купите, ви носи тези мана точки. Тази игра, която ти си избрал, носи, вижте, 120 мана точки. Когато си купувате от нас нещо, реално вие тези точки ги трупате. И когато натрупате достатъчно точки, може да играете на тази игра. Като има гарантирана награда, ето вижте, долу има номерца от 1 до 9 и горе са съответно за тези номерца различните награди, които може, нали, да Значи като пусна спечелите. топчето и ако се падне примерно 5, взимам 5, номер 5.